започвам на оцеляване в Майнкрафт и сега ще си кръстя света. Сега да си го кръстя. Ще го кръстя Пикачу. Пикачу. Добре. Да, survival. Готово. Почваме като да се спалнем на хубаво място, защото ако се спалнем в пустиня, няма да е чак толкова хубаво. Мисля, че може да се намериме пирамида. Но съжалявам хора, но ще играем не като други ютубъри да се вижда нашия скин и как правим нещата. Ето така. Но сега мога да ви покажа скина. Това е скин. О, маля. Отивам на там. Надявам се да няма водни зомбита. Ако има, няма да е приятно. Тъй. Надявам се да отидохме на остров. Защото ми изглежда, че скоро ще се стъмни. А не съм си избрал място за колиба. Но си имам храна. Крава. Помислих си, че някаква вещица минава от тук. И си изкараха къла. Хора, започва нашето оцеляване. Надявам се да не съм на остров. Затова пак скачаме. Качих се лесно, но обаче искам по-хубаво място за живеене. Не искам дърт блок. Не искам дърт блок. Ще да използвам храната. Надявам се да намеря по-хубаво плоско място. И тогава започвам да чупа дърво. Определено не сме на тук. Ако стигна до село, ще ми е приятно. Ще взема леглото на вилиджера. Ще взема безплатно легло и някои други глупости. И ще си направя колиба в вилидж. Аз падам на листа, не ме боли. Падам на листа, или в реалния живот да съм се убил. Поредицата ще ни се казва 10 минути Майнкрафт.
И както виждате, тя 10 минути ги пропиляхме за разследване. Което това разследване добре, сложиха ми тиквите. Не си мислете, че това е добре. Защото нали виждате какви блокчета има. Нямам блокчета. Тук е много строго, бе. Стига. Намерих въглища. Трябва да изкача тази планина въобще. Но аз съм много тъп. Аз сам съм бил. Тя ще да изкача въобще това. Добре, здрасти овца. Овче, купил HD Metal. Но имам чувство, че тази нощ ще я прекарам в подобие на бункер. Да е. Почти. Добре. За сега най-гадното е, че съм на сянка. Поне ако умра, ще е хубаво. Ще поема на другаде. Кажете чао на Крис 15. Едва се държа. И хора, скоро може и да свършим. Достатъчно стрес си наложих.
Това е яка наблюдателница, да чакаме деня на свърши. Еми, ако нещо стане, това ми е наблюдателницата, в която сега няма, от която сега ще изляза. За жалост, знам на къде ще ходим и за жалост трябва да казвам, отиваме в бункера. Защото става нощ малко и защото видеото трябва да приключва. Така че, чао!